Идея от мен за много готин маникюр с обикновени лакове. Здравейте, аз съм Цвети от Цвети Wonderland и сега ще си направим маникюр. Ще използвам ето този светло-бежов, леко бляскав лак на Flormar. Малко блясък от Catrice. Топ лак на Jumbo. Малко камъни. И лепенки от DM. Започваме. Ще си сложа на всичките пръсти от този и вече след това върху него ще сложим малко блясък на два ногтя на всяка ръка. Първият ми пласт е готов. Поизсъхнало е. Така че започвам направо втория. Отново забравих, че втория пласт трябва да се слагат камъни. В момента не съм си направила плана на кои пръсти ще имам камъни. Но понеже току-що си направих средния, когато се сетих, мисля на него да му сложа един камък. Пак после ще видим какво ще правим. Горе-долу на време. Спирам малко, за да си направя план. Кой ще има стикер, кой ще има този блестящия лак и кой ще има камък. Без план не може. Готова съм с вторият пласт. Имам по два камъка на всяка ръка. Тези ми се повтарят. Защо? Нищо. Слагам брокаче, което установих, че на два пръста също ще ми се повтаря. В принцип, когато си правя различни акценти, като камъчета, брокатени ногти или стикери, ми харесва да са различни на двете ми ръце, да нямам огледално еднакви пръсти. Но този път, понеже забравих да си направя схемата предварително, ще имам по два повтарящи. И също така ми харесва тези акцентите да не са един до друг на една ръка, т.е. да нямам две камъчета едно до друго или два брокатени един до друг. Случва се да съм и в такова настроение, но по-често ми харесва да са разджуркани по ръката. Чакайте сега да не объркам пак схемата. Леле, този лак е много як. Чакайте само да го правя малко мазалото и ще ви покажа. Блясък. Много яко. Ето ми е дясната ръка. Много е яко. И сега ще си сложа и по едно триъгълниче от тези лепенки. Такива лепенки най-лесно се вземат с клечката, като прегънете листчето. Ето и на дясната ми ръка. И тъй като са поизсъхнали, слагам направо топ лак. Който се оказа, че е бил отворен. Дишам дълбоко. Добре, че си имам постелка. Ето и финалния резултат. Вижте как пак с обикновени лакове може да се направи много готин маникюр. Ако ви харесва, не забравяйте да ме последвате или да се абонирате за канала ми и така ще виждате всички останали мои идеи. Чао! До скоро!